празника е прекрасен, но ти така, както си седнала удобно на това диванче, всъщност не ти ли е малко неудобно? Изобщо не ми е неудобно, ако искаш да знаеш. Освен това, мога да правя каквото си искам, особено на днешния ден, защото съм независима. Значи и аз трябва да съм независим по същата логика. А пък и в крайна сметка, можеш веднъж и ти да подредиш това студио. Добре, не, да. А иначе, знаеш ли какво бях решила? Бях решила да ти изплета едно шалче за през зимата, да ти е топло на гърлото. Ма да е по-плътно, моля. Да си пазиш гласните струни, защото много ще пееш тук в това студио. Обаче ми показаха една много авангардна плетка, която се оказа дамска. Не върви за мъжки шалове. Коя? Да, ми дамска е плетката. Между другото, знаеш ли, че всъщност плетивото е един много древен занаят. Можеш ли да предположиш на колко години всъщност е не този занаят? Не ми задаят такива въпроси, ще излагам пред аудиторията. Оказва се, че това е занаят на около 4000 години, защото в египетските пирамиди археолозите са открили детска плетена обувка, която е на цели 4000 години. И е запазена. И е запазена. Материя, нямам никаква представа. По-любопитното обаче в случая е, че в началото този занаят всъщност е бил изцяло мъжки и жените. Много дълго са се борили, за да го превърнат в свой. Така че изплитам последната бримка. Виждаш ли я хубаво? За шала, който не е за мен. За шала, който не е за теб. И ти прехвърлям плетката, защото това е мъжки занаят. Време е нещата да си дойдат на мястото. Откакто от време оно, нали? Да. Още от Египет. Значи, поназнайваш няколко бримки, нали? Поназнайвам, но... Поназнайваш няколко бримки. Добре, аз мога да открия предаването. Да. Здравейте, започва Добър ден с БНТ 2. Здравейте от мен. Днес в предаването, освен всичко друго, нали, освен ясно, че ще плета, да, и ще подреждам, защото водещи все пак на Добър ден с БНТ 2 могат всичко. Меси. Добре. Само дни след края на дефилетата от поредното издание на София Fashion Week, модната фиеста продължава тук в нашото студио. На гости ни идва иновативната дизайнерка Аксел Харди с една екологична колекция, наречена Засади дърво, създай бъдеще. Освен прекрасни дрехи, обеща да донесе тук в студиото истински кедър. Каза на дума хвърлен кадър. Ето го. Хвърлен камък. Ето го кедъра. Бум. Тук имаме си го. Каква е причината за това обаче, ще разберем след малко. След това ще намесим йогата като тема, само да ти кажа. Но през призмата на чистокръвна българка, йога инструктора Виолета Димитрова Вио. Ще говорим за йога практиките, дали са мода или потребност с висока цел, ще разберем. Нашият репортер Рада Георгиева ще ни накара да се почувстваме независими в небето и да полетим с Делта Планер или пък с балон и ще ни разкаже за фестивала Въздухария. Ако Сара Николаева ще ви... така ще ви... вкара все пак в едно друго пространство, а именно Цирковата академия, създадена от истински българи. Старци разбойници. Знаеш ли кого наричат така? Не. Така наричали екшен звездите Арнолд Шварценегер и Силвестър Сталон, чието имена пък са замесени в днешната ни хроника. Гледайте ни, започваме! Нашата първа гостенка е учител по образование и дизайнер по призвание. Може да плете? Може да плете, а ти плети не спира и не си направил нито една бримка. Само да кажа, че тя е носител на приза Златна игла в категория модна иновация. Идва специално при нас чак от Велико Търново, градът, който има ключово значение, когато говорим за независимостта на България. Казвам добър ден и добре дошли на Аксел Харди и очарователния модел Никол Предьова, която пък ще ни помага в демонстрациите. Заповядайте, момичета! Заповядайте. Изключително удоволствие за мен да сте в нашето студио. Честит празник! Здравей. Радвам се, че сте тук. Здравей, Никол! Честит празник! Заповядайте, настанявайте се! Аксел, трябва да ми припомниш основни плетки. Миналия сезон ме научи, но аз забравих, така че... Да, тогава ти беше по-лесно, беше с едни огромни куки. А сега... И така, след малко първи урок. Да. Мога ли аз първо да кажа следното? Днес честваме независимостта на България. Ти като творец някак си си успяла през последните 25 години да си извоюваш правото да бъдеш независима и да правиш каквото ти душа иска. Кажи ми обаче в политически и в личен план, кое те кара да се чувстваш независима? Първо искам да кажа, че благодарение точно на този празник на независимостта на нас ни дава възможност да бъдем независими, да опитваме и да следваме своето призвание и да постигнем своята независимост. И аз мисля, че в основата на независимостта е упоритият труд. Ако всеки се работи и следва своето призвание, ще постигне своята независимост. Без значение сферата, в която, за която това се отнася. Работа. Като човек на изкуството, там нещата са още по-независими, нали? Признай си.
Но пак основата е работа. Дори в изкуството се трябва работа. Разбира се, не е достатъчно само въображение. Въображението е изключително важно, както това е заложено и в моята концепция, но това трябва да бъде комбинирано с една упорита работа, следване на своето призвание и мечти и ще постигнем всякаква форма на независимост. Ти, понеже ти като независим творец непрекъснато се предизвикваш, новото ти предизвикателство е тази колекция, която абсолютно цялата, доколкото разбрах, е в нашото студио, нали? Цялата колекция. Да, почти цялата. Почти цялата, за което ти благодаря. Нейната премиера беше само при няколко дни, да, по време на седмицата на модата в София. Що за предизвикателство е това? Що за колекция? Тя се каза, много е странно името. Засади дърво, създай бъдеще. Няма дизайнери, които си кръщават така колекциите. Да, името наистина е доста странно, но аз пак ще го свържа с независимостта. Защото всички сме свидетели на промяната на климата и нека да не станем зависими от някакви затруднения, в които биха се получили, ако климата бъде променен в лоша посока. Да. И ето свързваме го с независимостта, за да сме независими и да работим и да творим, ние зависим от климата. И да не стигнем до там, да се чудиме какъв въздух да дишаме, вода да пием и така нататък. И аз се замислих, че мога да направя колекция с послание. Всеки да се замисли за това. И се засади дърво, създай бъдеще е точно с тази идея, че проблемът е глобален и всеки си мисли, че е дребен да направи нещо и нищо не прави. Обаче, ако засади всеки едно дърво, а това всеки го може, ще спомогнем кедъра за бъдещето. Да, и аз реших, че аз лично също ще засаждам дървета и приканвам и вас всички, защото на есен се садят дървета. Както се казва, човек в живота си поне едно дърво трябва да засади. Преди да продължим да говорим за колекцията, аз сега ще помоля Никол да ни покаже първият модел от нея. Прекрасна си, Никол, благодаря ти, защото винаги обичам да коментираме дрехите, когато дизайнера е тук в студиото. Много ми се иска да кажем къде е екологията в това, което виждаме в случая. Защо всъщност колекцията е екологична? Да. Ето тук с този туалет доказваме, че колекцията е екологична. Първо, защото се стават и на пончето, и на роклята от лен. А лена съм чела и съм се интересувала, че се разгражда в земята за 3 месеца. И дори я обогатява, тъй като той е растителен. Това растителна материя, точно, да. Точно така. Значи, първо, че материята е екологична. Второ, тук съм направила рисунка, както с теб сме рисували и друг път в студиото. И съм нарисувала символа на колекцията за Засади дърво, създай бъдеще. Едно красиво дърво, точно в есения му период, когато листата падат. Понеже спомена Лена, само да допълним, това е една от любимите ти материи по други причини. Да кажем какви са нейните така способности по отношение на терморегулацията на човешкото тяло. Лена е една от най-старите материи, която е използвана от човечеството и има смисъл да бъде такава, защото тя е естествен терморегулатор. Когато е топло, ни кара да се чувстваме охладени и свежо, а когато се застуди, ни затопля нежно и се чувстваме абсолютно комфортно. Да не обличам аз, нали? Не обличам, държа... да можеш да помогнеш. Ако разбира това се опитвам да ти кажа. Това ти е, да. Казват ми Ники за качалката. И тази рокля също е, както и пончето, е от 100% лен и комбинирана с естествена коприна в красив принт, в цветовете на есента и е мултифункционална, както повечето ми облекла. Тук в момента пончето е пристегнато с колан към роклята, но той може да се заметне нагоре и да стане като един шал и роклята да изглежда само плетена. Ето така. Веднага показваме, веднага. Защото наистина ето, да... имаме една абсолютно плетена рокля, семпла с колан и с шал. И с шал. Добре, Никол, нека да видим в какъв туалет ще се обличеш и след малко. Ники, да, ето това може да го сложим тук. Ние сега ще се опитаме да разгледаме. Може да си избереш един туалет, който ти харесва. Да го облека. И... не, да го и да го покажем. Така, тъй като това е една зимна колекция... А дали може Ники да държи това, защото те са част от един аутфит. Да. Добре, така, значи този аутфит се казва Есенна гора. Така. Както забелязвате,
и двата нюанса са все едно си представяме, че това е гората през есента с тези краски и включва рокля, която е обагрена в подобен нюанс, малко по-пастелна и се комбинира с това дволицево пълто. Може да се носи и от към страната на тоест, в едно имаме две дрехи. Точно така. А каква е тази материя? Тя също това ли е... Това е еко-кожа, която е направена върху вълнено плетиво. И оттам вече се получава този ефект като една наистина есенна гора. А отвътре е ленено плетиво. Роклята, типично за моя стил, тук присъстват много шнурове. Те са освен за дизайн. Можем да направим тази рокля да изглежда къса, когато искаме да е в миди дължина или пък макси, да отпуснем шнуровете. А тук с тези можем да постигнем силуета, който желаем. Който желаем. Отново мултифункционално. Да. Между другото, казваш, че твоята технология на работа е безотпадна. Какво имаш предвид? За какво става дума пред безотпадна технология? Мога ли технология? Аз да покажа? Да, аз знам. Да. Не изхвърляш тази ли? Аха, добре. Аз силно се вълнувам от това, че модната индустрия е един голям замърсител. От това, че използва много багрила, много отпадъци, които къде отиват, отиват в земята. И аз, както и друг път съм показвала в студиото, желая да моето производство да не е част от това. Може да е малко, но аз също желая да дам някакъв принос. Затова използвам и най-малките парчета, които остават от изработката на облеклата и после ги съчетавам и вижте каква красота се получава. Така наречената технология патчворк. Патчворка, това са древни парчета, които са съединени по един артистичен начин. В моя случай с декоративния оверлок. Освен, че материите, с които работиш, са екологични, всъщност в твоята колекция няма абсолютно нищо изкуствено, а пък дървото като символ, то присъства в така наречи в кръстчета. Чу се този сигнал важен. Чу се този важен сигнал. Обаче преди да приключим, виждам, че Никола е готова с заповядай, Никол, да и направим малко място и да видим този прекрасен тоалет. С ръка на сърцето трябва да призная, че този модел изключително много ми допада. От какво е изработен, Аксел, той? Този модел е изработен от една много мека, свежа виржинска вълна, която също при закупуването на вълнена прежда аз подхожа много внимателно, защото ако не е обработена по специални екологични стандарти, пестицидите, с които хранят животните, също отиват в земята, когато се прави вълнената прежда. Но моята прежда е обработена по такъв начин, че тези пестициди да не отиват в земята. Между другото, тази екологична тема, всъщност това е световна тенденция в модата. Прочуха се преди време две сицилиански момичета, които произвеждат тъкан, не от какво да е, а от портокалите, които остават някъде там в сицилианските земи, успели са по някаква технология с химични разработки да направят материя от портокали. Да, да. Така че самата ти използваш какво ли не, всякакви неща, които се ядат на практика. Имаш прежди от какво соя, имаш? От соя, даже се съм донасила в вашето студио. Тя се прави от люспите на соята, когато се приготвят тофу. Остават много люспи и са открили, че може да стане страхотна прежда с отлични качества като мекота и я наричат веганския кашмир. Защото е мека като истинския кашмир, но е на растителна основа. И ето, че от това са създадени прежди. Но аз също съм виждала прежда от картофените стъбла. Всеки знае картофените стъбла, така какви е, да. Такива твърди жилки имат. Значи от това също става прежда. И тук искам да кажа, че има алтернативи. Нека да се избягва полиестера, да се търсят начини да се произвеждат наистина това, което природата ни дава. Защо трябва да създаваме нещо, което наистина
наистина ни вреди. И както на кожата, така и като така е, е наистина. След малко, за екология, да, след малко ще разкажем какъв е смисълът на този кедър тук в студиото. Обаче сега бързо-бързо трябва да привключим от модна на киновълна, както се казва. Кой незабравим сериал днес навършва 25 години? След малко ще разберете кои мега франчайзи в киното се завръщат за едно последно изтискване на парите на вярната публика. Както и кои киноикони по-скоро в тези филми ще влязат в екшен амплуато си, въпреки че са на повече от 70 години. Днес, точно преди 25 години, стартира емблематичният сериал «Приятели». Новата продукция на NBC бързо набира популярност и успява да се задържи в прайм-тайма 10 сезона. Ситкома се разказва за живота на шестима приятели от Гринвич Вилидж, Нью-Йорк. Връзката между Рос и Рейчел, сарказмът на Чандлър, сексуалните подвизи на Джоуи, педантичността на Моника и ексцентричността на Фиби си остават запазените марки на сериала. Ситкомът е създаден от Дейвид Крейн и Марта Кауфман. Финалният епизод на сериала е проследен от 51 милиона и 100 хиляди души. Въпреки неспирното желание на феновете, актьорите и продуцентите заявиха, че няма да има реюнион шоу или рестарт на приятели по време на годишнината. Какво да очакваме от новия Терминатор? На 29 август 1997 година изкуственият интелект Skynet, създаден от човечеството, става самоосъзнат и целенасочено изстрелва ядрени ракети от САЩ към Русия, за да започне нов световен конфликт и да сложи край на човечеството. След това с помощта на армия от контролирани от него машини, той започва пречистването на Земята от най-голямата заплаха, която вижда – оцелелите хора. Това е историята на първите два филма от поредицата «Терминатор». Историята, към която предстоящият «Терминатор» – мрачна съдба, ще ни върне в опит отново да улови магията на оригинала. Освен поредното завръщане на Шварценегер към най-великата му роля, на екран ще видим и Линда Хамилтън, Сара Корнър. Към франчайза се завръща и Джеймс Камерън, макар и в ролята на продуцент. Лика при лика, от Арнолд Шварценегер до Силвестър Сталон. Рамбо 5, последна кръв, така се казва най-новият филм на Сталон, в който той за пореден път се завръща към емблематичната роля на Джон Рамбо. Преди няколко месеца приключиха снимките на лентата и видяхме първия тизер. Истината е, че Холивуд все повече разчита на миналото и носталгията на феновете. Въпреки всичко, някои критици са убедени, че краят на историята за Рамбо ще направи паралел и с залязващите кариери на екшен-героите от последните 45 години. Връщаме се обратно в студиото на Добър ден с БНТ2 от Терминатора и Рамбо към Аксел Харди и нейната последна колекция. Голяма прелюдия просто. Абсолютно прелюдия. Предлагам, понеже Никол успя да се преоблече през това кратко време, да видим и третия туалет, който ни е подготвила. Наистина е прекрасно това, което видяхме. Когато говорим за екология в модата, е добре да подчертаем, че рециклирането на старите дрехи също е част от играта, нали така? Да. В случая имаме точно това. Колко чифта дънки има в гардероба си всеки един от нас? Сезоните минават и отминават, изхвърляме старите дънки, веднага се обзавеждаме с нови. Всъщност можем да и намерим прекрасно приложение. Разбира се. Така е наистина. Особено мъжките. Един добър дизайнер винаги може да развихре въображението си и да създаде нещо прекрасно. Аз в случая съм използвала, тъй като има и много дънки, които остават абсолютно непродаваеми. Поради това, че примерно вече модата е отминала, както имаше ниска талия, сега висока талия, или пък са останали много малки размери. Тези също се замислих, че това също остава като един огромно количество отпадъци текстилни. И затова реших да създам нова линия рециклирани облекла, подобно на тази с парашутите. В случая съм използвала дънки, които съм ги превърнала в пола. И преждата, тук искам да кажа, че тя също е регенерирана. Създадена. Това какво означава? Това означава, има депа в Холандия, в които се събират хората, оставят своите стари джинси,
всякакви джинсови облекла. Специална технология изтегля всяка нишка. Не, те се раздробяват на много ситни парчета, става нещо като суровина, която се може да се изпреде. И се прави прежда, която се нарича регенерирана. Ето я тук тази прежда, както и якето. Виждате, че това си е цвета на денима. Така е, да, наистина това си е оригиналният цвят. И тук този туалет, това е уникален, защото първо, че са използвани джинси, които биха били просто един отпадък, но сега заживяват нов живот. И преждата също е регенерирана от джинси. И ето, виждате нов живот за тези неща. Ето, за това, че пак се чувстваш независима. Правиш точно каквото така си искаш. Чувстваш се независим. Добре. Понеже си ни донесла наистина много неща и много ми се иска да ги разгледаме почти всичките, ако можем. Започвам с този модел, който е декориран с едно изключително бижу, което отново е в темата. Дайте да държа, да не ви е тежко. Добре, тук благодаря. Тук съм закачалка, аз мога да служа всичко. Този фоловер абсолютно е екологичен, защото в него има и ленена и памучна прежда и е съчетан, изплетен на ръка и е съчетан с това бижу, което е направено, ето виждате, от кора на дърво и от лишеи. И ето виждаме как цялата природа в един туалет си събрала. Към този туалет присъстваше на самото ревю и рециклирани джинси. Коя нимфа го е облякла? Защото явно... Може ли после да се разберете за нимфите, по темата за нимфите? Ние да си дойдем на думата. Модела, който показвам аз. Този модел също беше, той беше първия модел от Кри ревюто, защото е с тази апликация, която изразява символа на дървото. И тя е направена с тези релефи. Виждаме едни клони, които показват засади дърво и създай бъдеще, да ни подсекят. Yeah. И пак бижуто е от естествени шишарки и топчета от шишарките. Всичко идва от природата, което му е хубавото. И понеже ти спомена дървото, пък ние този кедър, който ти донесе в студиото, така и не обяснихме защо е тука. Може би сега е момента да кажем. За кедъра ли? За кедъра, да. Исках да намеря символ на тази колекция като истинско дърво. И се зачурих кое дърво да купя и в градинския център се насочих към кедъра по препоръка, защото бях удивена от свойствата на това дърво. Както всички знаем, дърветата вдишват въглероден двуокис, но се оказа, че кедъра, освен въглероден двуокис, вдишва и вредни бактерии. И учените са направили едно замерване в Кедрова гора и са установили, че въздуха е толкова чист, както в операционна зала не са открили никакви бактерии. Абсолютно стерилна, значи. Да, да, те постигат този ефект да вдишват вредните бактерии. И това е пак удивително в природата, колко много богатства и ни помага да бъдем независими. Значи не просто посади дърво, а посади кедър. Аз бих препоръчала, да. Ако се засадят дори в собствения двор 2-3 кедрови дръвчета, това би било прекрасно. Изумително е наистина това, което казваш. Багренето, споменахме, че всичките багрила, те изключително много замърсяват природата. Ти в повечето случаи багриш своите дрехи с естествени материали. Да кажем няколко думи, какви са те, с какво багриш, как постигаш цветовете? Аз предимно багря с орехови черупки. В случая нямаме ръчно багрено, но ето тук има батик, който е направен с багрила и аз използвам ореховите черупки, защото те дават този кафеникаво зеленикав цвят, много наситен, но също който иска може да пробва. Аз съм правила и с чай, тъй като вкъщи много пием английски чай, вместо да се изхвърля, а с английския чай може да бъдат сварени една рокля и тя да получи един удивителен цвят. И всъщност добре е да си кажем, че в миналото нашите баби по-скоро, заповядайте по вашите места, всъщност са багрили своите туалети в изключително естествени материали. За всеки един цвят може да се намери съответната билка и съответното растение, което да свърши перфектната работа. Разбира се, просто казали. Трябва да имаме сетива за това, което природата ни дава. Добре. Спомням си, преди 2 години ти беше тук в това студио с една колекция, наречена Адреналин. Да, първото гостуване. Първото ти е гостуване тук в това студио. Защо я споменавам отново 2 години по-късно? Защото тогава бяха едни от първите ти опити да рециклираш, според мен, материали и беше избрала много любопитен материал. От какво? Да се върнем малко назад. Винаги, като съм гледала в небето парашутите, на парашутисте как скачат, и това за мен е било символ на невероятна смелост.
и независимост. Това да скочиш от самолет, да се понесеш във въздуха и емоцията, която изпитват парашутистите, когато те са във въздуха, ме е карала да си мисля, че това е някакъв невероятен адреналин и съм си мислила, че тези парашути е жалко след време пак да отидат като един отпадък някъде. Защото аз мисля, че те имат в себе си този заряд и емоция, че те го носят. И дълго време търсих парашути. Къде в крайна сметка намери тези парашути? Естествено в интернет се разрових, но открих в България в парашутна база тези самолети, които хората отиват и скачат с парашут. И веднага се обадих и те много се изненадаха, че аз търся парашут, който е скъсан, стар, с дупки, нали, вече не може да се скаче. И собственикът на тази фирма беше толкова... Щастлив. Да, и той ми го донесе в бутика и каза, аз искам да се запозная с този човек, нали, искам да видя какво ще стане. Ти самата скачала ли си с балон, т.е. летяла ли си с парапланер, делтапланер, въобще с балон? Харесва ми, възхищавам се, но нямам смело да скача. Извинявайте, обаче, аз опитах да разплета всичко, не знам има ли смисъл. Ти в крайна сметка нищо не свърши, значи. Просто да ти кажа. Значи плетката беше после авангардна, сигурно ще е станало нещо авангардно. Каквото и да не, съм аз правил. Аз почти нищо не съм пипал, но това е друга тема. Плот след предаването ще ме научиш. Плото съм изплела, аз изплела съм. Сега защо говорих, защо заговорихме за небето, за парашутите, не е случайно. Казва, че хората, които не се страхуват свободно да летят, не са независими. И ако повечето от вас приемат тези мои думи в преносния им смисъл, държа да подчертая, че става дума за летене буквално.